Щастлив съм, че през 2024 година вървим във възход, защото спечелихме рекорден брой 444 медала от състезания от календара на Федерацията и държавни първенства. В индивидуалната надпревара Карина Митрова постави 6 национални рекорда, реално се роди нова звезда. Симона Иванова пък спечели първия международен медал в индивидуална дисциплина за клуба. Извън басейна направихме следващите крачки, като интегрирахме науката в спорта, за идеята да трупаме нови знания, да се обогатяваме, за да сме сигурни, че ще сбъднем детските мечти. Едно от нещата, с които най-много се гордея, е, че за поредна година се включихме в поредица от каузи. Една от тях е седмото ни участие в маратона Run Together. Посещението ни в дом за възрастни хора за 8 март и не на последно място над 200 подаръка, които събрахме благодарение на родителите, които ще достигнат до деца в нужда за коледните и новогодишни празници. Емоциите са много пълни, всички деца са щастливи, усмихнати, дават всичко от себе си и повечето се радват на хубави награди. Най-вече искам да ги науча на всяка една трудност да отговарят с воля и желание и да дават всичко от себе си. Радвам се много, че с всяка година клуба се увеличават децата, което значи, че работят много правилно и имат желание да постигнат голями успехи и да направят повече шампиони, и се радвам, че съм част от това събитие, макар и като гост. Най-важното е тези деца да се съхранят, да работят правилно, да гонят своите си цели до край, да имат воля да изтърпат до края, защото това е най-важното, да имаш воля, защото в плуване резултатите се подобряват много малко със стотни и трябва години да минат, за да достигнеш своя връх.